И така, добре дошли. В това видео ще видите как се промиват черно-бяла лента, как се промива черно-бяла лента. В случая това е Fomapan 400. Какво ще видите в видеото? Тук е всичко необходимо. Всичко необходимо, което ви трябва за промиването на черно-бяла лента. По принцип не ви трябва толкова много неща. Аз ще ви покажа кое е най-доброто, как става, но на вас не ви трябва толкова неща. Трябва да ви доста по-малко неща, т.е. с по-малко неща може да минете. Не е задължително да имат всичко. Приготвил съм две ленти тук, ще ги монтираме след малко и ще ги промием. Това, което искаме преди да почнем изобщо промиването, е да поговорим малко за нещата, които трябват, за химията и за такива неща. Защото самото промиване той ще стане бързо, може да видите как се промива, но няма да имате представа, нали, защо се прави така и как. Тоест изобщо тези древните детайли, които трябва да знаете, ви няма да ги знаете, ако просто ви покажа как се промива, нали. Защото мисля, че има доста видеа в YouTube на английски как се промива лента, но там хората не обясняват много нещата. Просто ви показват това, сипвате тук, сипвате там и промивате лентата, но за какво, защо и как, никой не обяснява. Така че за това ще бъде това видео. Ще започнем първо с обясненията. На първо време какво ви трябва? На първо време ви трябва една така черна торба или тъмна стая. Ако нямате черна торба, трябва някаква стая да... Така, само да я сгъна, да не шуми. Ако нямате такава черна труба, ви трябва някаква тъмна стая. Най-добре е банята, защото банята най-лесно се изолира от светлината. Трябва хубаво отдолу, където вратата, от всякъде да изолирате. Дори най-малката светлина може да повреди филма ви. Така че ако нямате пари за такава труба, може да използвате банята. Когато влизате в банята, вътре да правите тези филми, сваляте часовници. Някои часовници може да имат подсветка, може да светне нещо вътре. Абсолютно всяка светлина в банята трябва да бъде премахната. Включително тази от часовника. Също важи за черната труба. Когато работи вътре в черната труба, трябва да сваляте часовника, защото луминесцентното, което е вътре, може да отдаде светлина вътре, или часовника ви, ако е смарт, може да светне вътре, нещо стане и да си прецакате филма. Така че това е първото нещо, което трябва да имате. Черна труба. Тази черна труба, отдолу в описанието ще има линкове, откъде да си купите, или от някой фотомагазин може да отидете и се намерите в вашия регион, зависи къде живеете. Мисля, че тази труба беше около 35 евро струваше. Защо е нужна тази труба? Вътре се вкарват филмите, вкарва се всичкото оборудване и вътре филмите се слагат ето на тези двете ролки. Така че тези двете ролки са следващото нещо, което ще ви трябва. Разбира се, преди тях трябва да имате два филма, които да сте ги снимали. Ето ги и тях. Така. Тези ролки, това е цялото нещо комплект. Сега ще го покажа. Само да го сгубя, защото в момента е разгубено. Това нещо влиза тук, това нещо отива там. Тази скоба. Момент само. И това е капака тук. Така, това е доза за промиване на фирмата АП. Като има два начина за промиване. Един е сипвате течността вътре и с това нещо въртите. И то върти ролките вътре, които се разбъркват с химията. Другия вариант е да затворите капака и чрез метода на обръщането да работите. Защо съм взел на тази фирма? Има други фирми, които произвеждат такива неща, като примерно има немската на Йобо, но какво се случи? Поръчах на Йобо, преди време дойде такъв пакет, в момента на отварянето на пакета вътре нещо не бяха сложили както трябва. В момента на отварянето, в момента на отварянето на пакета, сега само да отворя тук, едната от тези спирали някак си изпадна от пакета и падна на земята. Вижте колко е нисичка масичката, не е висока. Не знам колко сантиметра е тук, но 50, 60, 70 сантиметра, нещо максимум 70 сантиметра. И всъщност спиралата падна от тук на земята. Тази спирала падна от масата, падна на земята и се щупи. Не знам тези спирали, които са на А5-то, сега ще ви покажа тук на втората камера. Тук съм сложил втора камера, за да мога да показвам по-отблизко нещата. Ето ги, ето е спиралата, която е на АП. Виждате колко е по-твърда така, т.е. дебела пластмаса, няма проблеми да пада, да такова, може да я тръскате, няма никакви проблеми. Т.е. пластмасата е доста здрава. Другото, което има тази спирала е тези големите уши. Тези големите уши са много важни. Защо са важни тези големите уши? Сега ще видите. Нека да вземем една лента, една ножичка. Какво се случва в черната труба вътре? Това, което се случва е, трябва да подравните лентата
Сега тук ще откъсна, така. След като я подравните лентата, много финно тук ъгълчета, много леко ъгълчета, да не са остри, леко да са скосени, ама много, само леко, много леко ръбчетата. И какво се случва? Как става цялото нещо? Вътре това се прави на тъмно, вкарвате се ръцете в тъмната труба или сте влезнали в тъмната стая и вижте колко лесно тук взимате лентата и просто я мушкате в това място. И тук има едни съчми, които захващат лентата, виждате ли? И когато я мушнете тук, тази лента, издърпвате от другия край до някъде, вижте, и вече тук много лесно, вижте, лентата се навива вътре много лесно навсякъде. Тоест, единствено трябва да вкарате и да подадете и това нещо да тръгне. И това е хубаво, защото тези уши тук са широки, а на другите по принцип са едни тесни ушички, които като вкарате лента, някой път тя се огъва такова и е доста по-трудно да се работи. На Йобо нещата са професионални, т.е. ако искате да се развивате за напред, най-добре е да се вземете на Йобо, нали? Но ако ще развиете така като мене, т.е. ако ще правите по един-два филма, ще промивате, най-добре е това да се вземете на АП. Така, сега тази лента, виждате, като когато я дърпам, тези съчми тук всъщност правят контра и не може да се изкара. Може да се изкара единствено ако отворите. Ето виждате как се е навила лентата. Така, нека да я махнем тази лента. Виждате колко лесно се работи с тези, които са на АП-то. Добре, приключваме тук, минаваме към другата камера. Видяхте колко лесно се работи с тези спирали. И също са от доста по-дебела пластмаса и ще издържат повече във времето. Нека да събера нещата. Тази лента е тестова, която я държа тук. Да събера тук чарковете. Така, всъщност трябва ви тази доза на АП, която струва, мисля, че около 25 евро беше. Ако не се бъркам цената, т.е. с двете ролки. Тези ролки могат да се купуват отделно. Така че дори да се случи нещо с цената, може да я смените. Друго, което ще ви трябва за променянето на филма, може би ето това нещо. Това е един маркуч, чакай да го махна това сега. Един маркуч за промиване на лентата. Това е ако лентата ще я запазвате. По принцип, когато лентата се архивира, е хубаво накрая след промиването трябва да се измие много добре. Затова служи този маркуч. Може да използвате обикновен маркуч, може да не е точно този специалния. Нека да минем на тази камера и ще го видите по-близко. Така, ето го маркуча, виждате какво представлява. От един край има така, малко на камерата така, от един край има една така универсална гумичка, която може да го набучите на всяка чешма. Един прозрачен маркуч има и накрая има едно такова нещо. Нека да изкарам сега това, защото това е допълнително правилно отдолу, виждате го. Това е едно нещо, което има дупчица тук. Има дупчица, тук взима въздух и всъщност когато го мушните, там и водата минава, всъщност взима въздух и се получават едни балончета, които по-добре промиват лентата, чрез тези балончета. Сега, защо е това нещо? Това е от маркер. Обикновен маркер, от тези черните, по-дебелите. Това нещо е на фирмата Йобо, т.е. пасва на тези контейнери Йобо, а моя контейнер е АП. Ето го, това е капачката на контейнера. Когато се сложи тази капачка, лентата е вътре и виждате дупката, която е тук, която се образува. Тоест, това нещо тук не може да влезе. Това нещо е на Йобо и не може да влезе тук в това на АП-то. Затова, какво направих? Взех това, от един край леко изпилих този фломастер, от другия край леко го нагрях и като го натиснах на някаква повърхност, той леко се разшири от този край и пасва идеално. Ето виждате, от този край влиза тук и когато после след това се сложи на контейнера, тук влиза плътно и виждате, няма никакво мърдане. И имаме вече готово, т.е. по този начин работи, чрез един фломастер го пригодих да работи тук. Аз понеже си ги пазя лентите, затова вземах това, което прави тези балончета и по-добре промива лентата. Това струва, мисля, че беше около 40 евро. Както виждате, един маркуч. Но вие може да не го купувате това, просто може да се приготи един маркуч с някакви два накрайника от нещо да се измислите и да си работите с един маркуч обикновен, който ще ви дойде някакви стотинки. А можете и чрез метода на Ilford да промивате накрая лентата. Това е за крайното промиване на лентата. Сега ще ви покажа какво се случва там. Така, как работи крайното промиване на лентата по метода на Ilford. Така, това е вътре бачонката, пълните я с вода, затваряте я и 30 секунди
така размествате водата вътре. След това изхвърляте водата, отваряте, изхвърляте водата и пак наново слагате 30 секунди. Така минимум 5 пъти трябва да направите, за да може лентата накрая да се измие добре. Пак пълните, пак затваряте, пак 30 секунди вътре, разклащате и след това изхвърляте. Това е с обикновена вода, нали се прави. Но това е най-накрая на целия процес. Така, това маркуче върши тази работа, после ще видите. Минаваме нататък. Това са тук части, които са за лентите. Така, ясно. Има едни такива щипки. На страничната камера ще ви покажа. Едни щипки, които са за закрепване на самата лента. Когато лентата е промита, готова, едната щипка се слага от горния край, едната щипка е по-лекичка, слага се от горния край, другата щипка е с тежест, която е по-тежка и се слага, примерно, сега няма да ви разпълня цялото, но е така ще ви я щипна тук, слага се от долния край и по този начин лентата стои изпъната, нали, и става права, нали, не се изкривява. Ето тук на страничната камера може да видите какво представляват тези щипки. Това е щипката, по-лекичката. Тук има отдолу две зъбчета, които са пластмасови. Има и такива, които са метални. А това тази черната е всъщност тази с тежестта. Тук има някаква тежест вътре. И всъщност тази тежест се закача и така отдолу на лентата. Между другото тези дупчици, когато защипите лентата, може да притиснете тук, това да пробие лентата и по този начин щипките са здрави и няма къде да отидат. И по този начин виси надолу, нали, и изпъва лентата. Ето виждате как прави дупки тук. В един край лентата е черна, в другия край, т.е. в двата края лентата е свободна, така че може да я пробивате без проблеми. Там кадри няма да имате, нали. Ето и си работи. Така, виждате как работи. Двете щипки. Комплекта струва 8 евро или колко беше, т.е. за една лента, за две ленти около 16 евро. Разбира се, преди да ги имам тия щипки, аз ползвах обикновени щипки. Закачах една щипка отдолу, една отдолу, една отгоре и лентата си висеше. Като на долната щипка може да закачите две щипки отдолу или три на самата лента, за да може да има повече тежест. Така че съм използвал обикновени щипки, т.е. това не е от задължителните неща за купуване. Както казах, този маркуч също не е от задължителните неща за купуване, може да си приспособите нещо. Или може изобщо да не използвате маркуч. Така, задължително е тази бачонка, която е дозата за промиване, тя е задължителна, без нея не може. Която струва 20-25 евро някъде. Така, какво има тук вече е химията. Но преди да стигнем до химията и другите неща, още малко тук ще ви покажа за лентите. Всичко се прави в черната турба вътре. Тази бачонка, това, което ви показах за навиването на лентата, но преди това трябва да си подготвите лентата. Някои хора какво правят? Взимат самата лента, нека да минем на страничната камера. Ето е тук. Какво правят? Тук с пръсти фащат това нещо и го отварят вътре в черната турба, разбира се. Фащат го с пръсти и го отварят го това и валят лентата. Другия вариант е чрез една отварачка, обикновена отварачка, тук да махнете тази капачка. В случая обаче моите неща са за многократна употреба и имат капачи тук. Това капаче се развива и когато се разви лентата е вътре. Но, какво се случва? За да може да подрежете така ъгълчетата хубаво, за да може лентата плавно да вари вътре в ролката, е най-добре лентата да бъде изкарана предварително. За това нещо, за да бъде изкарана лента предварително, ви е нужно едно такова, не знам как се казва, това е на Ilford. Мисля, че вече не ги произвежда, така че само втора употреба може да намерите. Ето тук на камерата ще ви го покажа. Ето го на Ilford, едно такова вътре с две пластини, да ги наречем, с които се изкарва лентата. Това на Ilford е горе-долу най-доброто. Не всеки път абсолютно може да излезе лентата. Как се прави това? Вкарвате тия пластини тук вътре, трябва да влезат. Вижте как от тия край са две, т.е. двете трябва да влезнат вътре, където е лентата. Вкарвате ги така. Окей. Вкарвате пластините. Опирате ролката тук. Тези ръчки трябва да са опрени тук. След това какво правите? Бутате първата ръчка напред. Леко само да завъртя тук, да се изравни лентата вътре. Готово. Бутам първата ръчка напред. Тази втората остава. Ето така. И почвам да навивам тук.
Когато почнете да навивате тук, се чува едно клик. Не знам, сега ще доближа до микрофона. Е така ще сложа микрофона тук, дано да се чуе. Слушайте. Чухте ли го как кликва? Когато кликне, трябва да избутате втората ръчка. Чакай още един път да го направя. Оп, кликна. Така. Сега избутам втората ръчка навътре, когато кликне. И вече е готово. Нека само да се закача микрофона. След това внимателно издърпаме навънка. Так. И не се показа. Добре. Сега ще го направя още веднъж. Горе-долу успеваемостта на това нещо е около 95%, но някой път не се показва, както виждате в момента. Така че сега ще го направим още веднъж. Така. Нека сега да слушам, тук да чуя. Оп, готово. Мисля, че това вкарваме и издърпваме лентата. Так, ето виждате, лентата се показа. Между другото имат други такива, които се използват за изваждане на лентата. Аз тук имам още едно. Имах едно на Kaiser, обаче тези неща са много меки накрая и изобщо гадна работа. Тези на EOFORD са най-добрите, имат най-голяма успеваемост, както казах, около 95%. Много рядко, както се случва в момента, много рядко лентата да ни излезе от първия път. Ето виждате, лента изкарахме. Сега трябва да я подготвим. Изрязвам това тук, което е. Ето виждате как се подготвя. Изрязвам това нещо и тези ъгълчета, както ви казах, там правя так лек скос, за да може да се движи по-лесно по ролката. Ето така, тук малко повече го взех без да искам. Така. И всъщност в това положение лентата на мен ми е готова, за да бъде прехвърлена на спиралите. Така, тази лента я приготвих. Сега ще приготвя другата. Така, вижте как излезна втората лента. Тук нещо е скъсано. Явно заради това. Да, заради това не е искал да излезе. Нещо се е скъсало тук. Да, вижте какво се е случило. Най-вероятно ще загубя някой кадър. Тук нещо се е скъсала самата лента. Заради това така по-трудно излезна и втората лента. Добре. Както казах, тук най-вероятно ще загубя кадри. Но какво да се направи? Така, изрязвам сега тук. И тук пак леко ъгълчета. Цъквам двата ъгъла леко, за да се движи по-добре. И двете ленти са готови. Това отива. Махаме го тук. Така, като цяло процес е много бърз, много по-бърз е процес, но тук трябва да ви обяснявам, да ви показвам сега на камерите. Доста по-ми е неудобно да работя, когато работите пред себе си, тези ленти много по-бързо се варят. Чак, отрязвам, слагам в торбата и действам нататък. Това, което използвам е дестилирана вода. Дестилирана вода използвам, може да използвате вода от шмата, тук водата е горе-долу добра. Дестилирана вода използвам да бъркам химиите за почти за всичко, защото една голяма 5 литрова туба тук струва €1,50, което е много евтино и няма смисъл да рискувам с друга вода. Какво се случва по принцип? Да речем, че има някаква ръждава в водата и някакви такива неща, после тези неща върху лентата могат да останат някакви петна и някакви такива неща други. Но ако при вас водата е добра, при мен водата е добра, но така или иначе ми е ефтина тук дестилираната, защо да не използвам дестилирана? Това е дестилирана вода, което ми трябва следващото. На вас може да не ви трябва. Не е задължително, просто използвайте вода от шмата. Следващото, което използвам е една така мензура, която мери много точно милилитрите. Защо е важно това? Защото може да използвате обикновена каничка, там от левче, тия пластмасови се купуват, но трябва предварително да се калибрирате, да видите дали е точна. Защото тук слагат точно милилитри вътре и ако е по-малко, част от лентата ви може да остане необработена. Затова е важно да знаете точните милилитри. Една обикновена фуния. Термометър. Термометър е високо чувствителен, този, който имам аз, но вие може да използвате и по-нормален. Защо се използва термометър? По принцип черно-бялото промиване се прави при стайна температура. Да речем, взимаме това нещо, то е стояло тук в стаята. В момента термометъра показва в стаята 22 градуса.
22 градуса цяло и 4. Тоест някъде там. Тоест тук е около 22 градуса. При стайна температура, когато в стаята е такава температура, бутилката е в необходимото, обикновено е в необходимото състояние за промиване. Най-добре се промива, когато това е разтворица 20 градуса. 20 градуса, но по принцип сега тук е 22 градуса, предполагам, че бутилката ще е около 21 градуса някъде. Защо са важни градуси? Защото при 20 градуса времето, което трябва да държите вътре химията, лентата в химията е примерно 6 минути и половина, а при 21 градуса примерно стават 7 минути и половина. Разбирате ли? Тоест градусите на самата течност са важни за това колко време ще държите вътре химията. Като тези минути, които казах, са произволни в момента. Тоест за всяка лента, за всяка химия си има различни времена. Ето тук набързо ще ви покажа термометъра на втората камера. Ето го термометъра, виждате го. В момента показва 23 градуса, вижте сега. Не знам дали е фокусирал добре, малко ще приближа тук. Вижте го сега, в момента ще го пипна от един край и вижте колко бързо, т.е. ще го хвана отдолу, вижте колко бързо ще се покачи тук. 1, 2, 3. Ето в момента, в който го пипнах отдолу, веднага температурата, т.е. това е такъв доста чувствителен термометър. В момента, в който го хванах отдолу, веднага се покачи температурата. Разбира се, може да не използвате такъв, този е скъпичък, около 30 евро мисля, че беше. Може да използвате по-ефтин, имаше около 4-5 евро такива термометри за промиване. Но като цяло, колкото по-точно е, толкова по-добре за вас. Така, термометъра е ясно. Сега, това е свързаното с градусите. Това е лентата, която ще промива в момента. Тук е Fomapan 400. Fomapan 400. Всяка лента си има различно време за промиване. Отваряме вътре, има си бележка. Fomapan 400. Нека да видим тази бележка. Вътре има бележка с какви проявители, колко време трябва лентата да се джурка тук. Сега на втората камера ще дойдете и ще видите. Ето е бележката. Като ние в момента имаме Kodak X-Tool. Kodak X-Tool. С това ще промиваме, така че нека да видим на бележката колко показва там. Търсим къде. Ilford, Kodak 1076, Kodak X-Tool 7 минути. Тоест при 20 градуса, тук показва 7 минути. Ето така, за да виждате градусите отгоре. При 20 градуса показва 7 минути. При 30 градуса, колко показва на X-Tool? 2 минути. Тоест, виждате ли, колкото се дигат градуси, толкова времето е по-малко. Така, сега по тази бележка няма да се водим. Имам приложение в телефона, в което си попълвам данните на филма, данните на проявителя и там ми показва автоматично колко време трябва да се проявява. Така че тази бележка ви показах просто за информация, че във всеки филм си го има това. Така че в това приложение си настроявам какъв филм слагам, какъв проявител и то ми показва колко минути, и колко градуса. Измервам, запълвам колко градуса и то ми показва при тези градуси колко минути трябва да джуркам тук нещата. Така, както казах, проявителя, който използваме, Kodak X-Tool. В тази бутилка, както виждате, той е такъв прозрачен. Какво представлява той? Това са два пакета, които са пакет А и пакет Б. Взима се 5 литров съд голям и с бъркане и с малко добавяне добавяте първо пакет А, след това с бъркане и с малко добавяне добавяте пакет Б. Когато добавяте пакет А, течността става жълта като урина, а когато добавите пакет Б, течността става бистра след това и както виждате става абсолютно прозрачна тук. Затова си надписвайте бутилките. Какво е важно при този X-Tool? Защо използвам него? Защото той се разрежда, тези два пакета струват около 13 евро ли бяха, сега не знам точно колко са, забравих цената, тук някъде ще ви напиша точната цена, но не е много скъп и от него се правят 5 литра проявител. 5 литра проявител, като издържа доста време. Издържа доста време, но трябва да е затворен в бутилки, вътре не трябва да има изобщо въздух в тези бутилки. Така че какво правя? Когато имам две ленти за промиване, разбърквам този проявител в 5 литра, след това пълня 4 бутилки, когато бутилката е 1 литър, но тя е някъде до тук е 1 литър. Когато я напълня догоре до капачката, поема малко повече от 1 литър. Когато напълня тези бутилки 4, ми остават точно около 600 грама за промиването на тези две ленти. Така, звън на някой и трябваше да прекъсна за малко. Така,
Докъде бях стигнал? Да. Проявителя. Когато го разбъркам 5 литра, пълня 4 такива бутилки, 4 и ми остава, в 5-та бутилка ми остава колкото за 2 ленти да промия. 5-та бутилка използвам на момента, промивам 2 ленти и другите 4 бутилки ги съхранявам. Това защо така? Защото колкото по-плътно се затвори и няма въздух вътре, толкова по-дълго издържа този проявител. Когато е затворен така плътно, в момента вътре почти няма въздух, има едно много малко балонче, съвсем мъничко балонче, т.е. по този начин проявител издържа 6 месеца. А когато има въздух вътре в бутилката, проявител издържа много малко, мисля, че 2 месеца беше максимум, нещо такова. Така че защо използвам X-Tool? Да речем, че снимам по 2 ленти на месец. 2 ленти на месец, този проявител ми стига за 6 месеца, напълно достатъчно, за половин година аз да си покрия необходимото промиване на лентите. Като сега може по-бързо да снимам, някой път снимам повече ленти, сега лято, нали знаете, по-топло, повече ще излиза, повече ленти се снимат, но сега сме зимата. Така че едно такова, което се струва там 13-14 евро беше нещо такова, ми изкарва половин година, нали, за да се промивам с него. Втората причина за да използвам този проявител, Kodak X2, е защото той е на базата на витамин С. Тоест може да го използвам и да го изхвърля в канализацията, защото е на базата на витамин С. И т.е. не е замърсител. Нещо друго за този проявител X2. По принцип, този е за еднократна употреба, т.е. промивате и изхвърляте. Но някои хора го използват многократно, т.е. използват го за повече ролки и ленти. Какво става? Аз ползвам за 2 ролки лента, сипвам тук, промивам и го изхвърлям. Но някои хора, чрез удължаване на времето, т.е. от третата лента нататък удължавате времето, в което бъркате вътре. Тоест някои хора промиват 4-5 ленти с един и същи разтвор. Което, да, до някъде спестява средства, но аз предпочитам да изкарам добро качество. По принцип, производител го дава, бъркаш и фърляш. Дали вие може да спестявате от това нещо, си решете сами, нали. Другото, което това нещо може да се разрежда. Тоест може да се разрежда 1:1. Тоест 1 литър, от 1 литър може да направите 2 литра. В този случай се увеличава времето, на което трябва да бъркате тук. Но по този начин може да промиете пък повече ролки. Така че варианти са много. Сега ще ви покажа този вариант, в който си е оригиналната рецепта. Това, което е забъркано, слага се тук, промиват се и се изхвърля. И приключваме, нали. Защото методите на спестяване са доста различни. Тези, които се интересуват от вас, по-нататък може да направим експерименти с разреждане и с други неща. Така, по принцип как действа това с увеличаване на времето? Сипвате тук, промивате тези двете ролки, увеличавате малко времето, промивате още 2 ролки, но на момента. Не може да промиете 2 ролки, това нещо да го оставите в шкафа и след 2 дни, например, да промиете още 2 ролки, като увеличите времето. Единствено на момента. На момента промивате 2 ролки, увеличавате времето, промивате още 2 ролки, така работи. В момента, в който спрете промиването, трябва всичко да го изхвърлите. Минаваме към следващото. Следващото е това нещо. Adostop Eco P. Това виждате какво е едно жълтеникаво. В момента това е един продукт, който е на прах и се разрежда в 1 литър вода. На практика това е лимонна киселина. А това тук е витамин С. Подобно на лимонната киселина. Тоест на тази база е. Така че затова има това нещо еко отзад, защото не вреди на околната среда. Това е вътре лимонна киселина, но с някакви допълнения. Както виждате, в момента има един такъв жълтеникъв цвят. Това някъде за около 20 ролки става. Т.е. за 20 такива ролки може да използвате тази течност за около 20 ролки. Какво е това? Adostop, това е стоп баня. Т.е. когато промивате с тази течност, след това този химичен процес трябва да бъде спрян. Това е един вид, една кисела среда, която спира процеса. Както казах, вътре има лимонна киселина. Разтвора трябва да е 2% лимонна киселина. На 1 литър трябва да сложите 20 грама лимонна киселина. Нали сега има там. Има някои мерят pH, има различни неща, но основата е 2% за навсякъде. Сега някои не използват такъв стоп, а сипват вътре вода и чрез миене на лентата спират този процес. Това е така, защото на времето някои ленти са били доста тънки и когато са сипвали тези киселини вътре, понеже лента е тънка, се образуват вътре газове такива от самата лента и от киселината и остават някакви петънца
по самата лента, които после са видими, нали, по снимките. Затова много хора не използват тези бани, а с вода промиват, но в новите ленти, тези, които са новите сега произведените, няма да имате проблем с това. Това е от едно времешните ленти, които все още, нали, процесът не е бил толкова усъвършенстван. В сегашните модерните ленти процесът е много по-усъвършенстван и всичко е направено както трябва. Затова едва ли тук аз не съм, поне на мен не ми се е случвало. Така че си използвайте лимонна киселина за това нещо. Ето ги пакетчета. Сега, това няма да го използвам, защото не помня преди колко време го разтворих, но той издържа 1-2 седмици. Т.е. след това става негодно за употреба. Сега това може да работи, това му е минуса на него. Че струва пари и когато го разредите, трябва за 1-2 седмици да промиете 20 филма. Сега ако имате много филми за промиване, окей, може да си купите фабрично, но ако нямате, просто си вземете лимонена киселина и се разтворите в вода. Но това като цяло изглежда бистро такова, но няма да рискувам. Минали са повече от 2 седмици със сигурност. Може би месец, така че няма да рискувам с него. Сега ще го изсипя, ще го изхвърля и ще разтворим лимонна киселина тук. 1 литър, дори няма 1 литър да слагам, защото на мен ми трябва 600 грама тук. 600 грама, т.е. слагам 600 мл, 600 грама слагам вода и сложа 2 пакетчета, те са по 5 грама тези пакетчета. На мен ми трябва за 600 грама, ми трябва 12 грама лимонна киселина. Ще сложа 2 пакетчета по 5 грама, 10 грама ще сложа. Дори малко под 2% ще дойде, но няма значение. Защото това нещо се слага единствено за около 10 секунди вътре. Сипвате, разбърквате малко, 10 секунди и веднага го махате, нали? Защото тази киселина може прекалено много да окисли лентата. И какво се случва, когато лента се окисли прекалено много, когато стигнем до третата функция, която трябва да измие среброто вътре в лентата, по някакъв път не се измива много добре среброто. Затова, по принцип, това и дори на опаковката си го пише, за 10 секунди се слага единствено вътре. Слагате, набързо промивате и го махате. Лимонната киселина. Тоест станаха една баня, втора баня, сега минаваме към третата баня. Третата баня, в случая това е Adofix P2. Какво прави този препарат? Този препарат проявява лентата, лимонната киселина спира проявителя да действа, защото той трябва точно определени минути, както ви казах, да действа. Това нещо, лимонната киселина спира проявителя да действа и след това, понеже лентата е светлочувствителна. Тоест в нея има едно сребро, което е светлочувствително и това нещо трябва да се измие от лентата, за да може да остане снимката, нали? Защото ако в момента изкарате тази лента на светлината, тя ще се освети. Затова този светлочувствителен слой трябва да бъде измит. Това е третата баня, използвам Adofix P2. Сега има различни. Сега взех в момента този. Това какво прави? Сипвате вътре, има си определено време, бъркате, той измива среброто, след което го връщате обратно тук. Това нещо не трябва да бъде изхвърлено в канализацията, защото измива среброто от лентата и среброто всъщност остава тук вътре в тази течност. Тези може да ги изхвърлите, но това третото не може да го изхвърлите в канализацията. Защо? Защото когато го изхвърлите, то отива в станцията, където се пречистват водите и там обикновено бактерии пречистват водата, а среброто убива всички организми убива. Когато вие го сипите в канализацията, след това там в станцията, където се пречиства водата, не може да се пречиства добре тази вода и след това вие пиете лайна от крана на чешмата. Затова това нещо абсолютно не го изхвърляте в канализацията. Взимате си една 5 литрова туба, и там имам, сега не ми се става да ви покажа, 5 литрова туба и го събирате това нещо вътре в тази 5 литрова туба. След като се напълни, може да го занесете там на отпадъци, където се изхвърлят отпадъците. Тук как е в Германия по принцип, в Берлин има такова нещо, че безплатно до 20 кг фотохимия може да се изхвърли безплатно. То е само обаждаш се, камиона, който събира боклуците минава, даваш им тубата и те изхвърлят безплатно. Това е в Берлин. В Хамбург, за съжаление, тази услуга няма и аз трябва да ходя някъде да си изхвърлям химията. За сега още не съм намерил къде, но ще разпитам. Има и услугата, но трябва да платиш 25 евро, за да дойде камиона на адреса да ти вземе химията. Тоест самото изхвърляне на химията е безплатно тук в Хамбург,
но трябва да платиш транспорта на камиона, за да дойде. Идва специален камион, който ти ги взима химиите. Така че не знам, или ще събирам химията, докато се съберат повече туби, или другия вариант е има такива пунктове тук. Трябва да видя къде е пункта за такива отпадъци и да го занеса просто там. Другия вариант е, ако събера голямо количество, да извикам камион да платя 25 евро, но нали, трябва да имам доста голямо количество, аз не знам кога ще го събера. Сега за една 5 литрова туба няма плащам 25 евро да изхвърлят, но така е, това не го изхвърляте в багулка. Така, колко точно време се бърка това, после като почнем да промиваме, ще ви казвам така. Минали сме третата баня, какво следва от тук нататък? От тук вече лентата е промита, измили сме среброто и това, което следва е следното. Ако тази лента вие искате да я запазите в архив, трябва много добре да се измие от всякакви химикали. Затова, както ви казах одеве, един начин, в началото, както ви казах, един начин е Илфорд начина, в който сипвате тук, бъркате, 30 секунди и изхвърляте, минимум 5 пъти. Другия начин е с тази тръбичка. С тази тръбичка мушкате я на чумата, пускате, мушкате я тук и промивате лентата 5 минути. Когато я сложите на чумата, 5 минути трябва да тече вода. Като не трябва да тече силно, тя пускате леко, лекичко да тече, да се промива. Така, 5 минути. Това е промиването накрая с вода. И по този начин лентата ви ще бъде готова, без никакви химикали по нея, може да я съхранявате и ще изкара много по-дълго време. Защото останалите химикали, качествата се развалят. Така. Това ви го показах това с тръбичката. Понеже тук е около 20 градуса температурата на тези химикали, когато промивате водата не трябва да е прекалено студена или да е прекалено топла. Тоест от 20 градуса плюс-минус 5 градуса. Тоест от 15 до 25 градуса в този диапазон трябва да ви е водата, с която извършвате тези неща. Така, за термометъра ви показах. Така, след като сте измили с вода вътре нещата, какво следва? Вадите, промили сте лента, всичко, изплакнали сте с вода, вадите я. Сега, тази вода от чешмата, тя е твърда така вода и ако изсъхне, ще останат петна по самата лента. Затова следващото, което правите, взимате ето това нещо, което се казва PhotoFull, Kodak Professional PhotoFull 200. PhotoFull се казва по принцип. Това е един вид сапун. Сапун, обикновен сапун. Сапун, който го взимате, те сега бутилката ме там, няма да ставам. В една такава бутилка 1 литър слагате, просто няколко капки се слагат вътре, чакай да видя точно колко е. 200 към 1. Това е един обикновен сапун, нещо като Веро. Сега някои хора ползват обикновен сапун или Веро или там нататък. За какво служи това? В 1 литър дестилирана вода слагате няколко капки от това нещо и когато промиете тук лентата с чешмата, взимате тази лента. Това е, да речем, това е дестилираната вода. Вътре сме капнали 1 към 200 този сапун. Взимате тази лента и вътре се накисва малко така да поседи, за да може варовика от обикновената вода да се изчисти. По този начин с този сапун лентата съхне по-добре и по-равномерно и не остават петна. Изплакнали сте във водата този сапун. Какво правите по-нататък? Лентата е мокра. Единият вариант е да я провисите на щипките. Има една гумена щипка, която струваше около 16 евро. Една гумена щипка, която защипвате лентата и я отсеждате така, от двата края. Обаче аз този вариант не го предпочитам, защото по някой път емулсията, когато е мокра, тя е много нежна и по някой път се получават, надраскват се снимките. Затова аз не използвам тези щипки за таковата, а просто изтръсквам лентата от водата. Другия вариант е, има едни такива турбички за пране, които са бели от някаква пластмасова материя. Другия вариант е да сложите лентата вътре и чрез въртение, нещо като центрофуга да се получи, чрез въртение водата да падне от нея. Вариантът, който използвам, аз просто изтръскам хубаво изтръскам лентата, колкото мога. И следващата процедура, нали, след като се изтръска лентата, е да се защипи на тези щипки, показах ви вече как, и да се провиси. Лентата съхне. По принцип там, където са фотостудията, имат специални шкафове, които няма прах, няма нищо, там съхне лента, защото лента, когато е мокра, всяка прашинка залепва по нея. Затова домашни условия лентата съхне в банята. Банята е място, където има най-малко прах.
Аз какво правя? Когато някой ще се къпи, жена ми, децата там или някой, или аз дори, промивам си лентата, примерно жена ми влиза да се къпи, аз през това време тук си промивам набързо лентата и когато тя излезе, банята вътре, знаете, пара има всичко, влажна е и тази пара е обрала прахоляка от въздуха. И се провисвам лентите вътре и по този начин най-малко прахоляк има. Вътре в душ кабината ги слагам и ги провисвам там. Там има най-малко прахоляк. Така че това, което трябва да направите след това, слагате щипките и увисвате лентите в душ кабината, докато изсъхнат. Там им трябва няколко часа, 2-3 часа, не знам, зависи. Зависи каква влажност има, каква топлина и така нататък. При мен изсъхнат бързо. И лентите след това са ви готови. Изсъхва лентата и това, което остава е да я свалите от щипките, евентуално да я нарежете и да я приберете в архива или да я преснимате. В едно от следващите видеа ще ви покажа как с DSLR, с фотоапарата да преснимаме снимките. Така, това е цялото нещо. Като обяснение доста, защото доста детайли вкарам, виждате колко време отне. Всъщност процесът е много бърз. Страшно бърз е процеса. Сифон така, тук за общо взето за 15 минути съм готов. Има доста странични неща, които ви обяснявах тук, затова вижте колко страшно дълго стана това видео. Така, какво ви трябва? Черна труба не ви трябва, защото може да отидете в банята, да оплътните отдолу и да си направите нещата там. Трябва ви това за промиването, както казах, дозата. Тази доза ви трябва, защото вътре в нея се промива, струва 25 евро. Следващото, което ви трябва. Термометър ви трябва задължително. Ножичка, това са ви лентите тук. Това за варянето на лентите не ви трябва, защото дори да не ги отрежете тези крайчета на лентата, пак тя може да я вкарате тук. Тези са доста лесни направени, доста добре са направени. Ако го нямате такова, просто действайте. Така че това не е задължително. Щипките за след това, за миенето също не са задължителни. Може да използвате обикновени щипки. Аз съм ползвал дълго време обикновени щипки. Едно време, когато дядо ме е правил такива ленти, защото спомня, че той имаше такива неща за промиване, такива щипки нямал такива професионални, използвали са обикновени щипки. То маркуч също не ви трябва. Може от един обикновен маркуч да си направите система за промиване, за измиване. Това за меренето не ви трябва толкова точно, защото може да се калибрирате една домашна каничка, да се тествате дали мери точно и да се използвате нея. Как се калибрира, ще ви покажа след малко там на другата маса. Другото, което ви трябват, някакви бутилки от минерална вода, в които държите химията. Това е. Тоест, единственото, което ви трябва важното е това, термометъра и общо взето това е, което ви трябва най-важното нещо. Така че може да минете тънко и да си проявявате филмите вкъщи. Не е задължително да имате всички тези набор от неща. Между другото, тези бутилки, както ви казах, нека да допълня нещо. Къде беше това? X-Tool. X-Tool не трябва, както казах, не трябва да има въздух. В тези фотомагазините продават едни бутилки, ето ще ви сложа снимка, които са като хармоника. Тоест, когато от тази бутилка отсипите, примерно тази бутилка е 1 литър. Сега ще използвам 600 мл за промиването. Когато отсипя 600 мл от тази бутилка, ще останат 400 мл и ще има много въздух. А тази бутилка като хармоника може да я натиснете и да я затворите и вътре няма да има въздух. Тоест може да я сгънете до там, докъдето е разтвора и да я затворите и да остане съвсем малко въздух и по този начин доста повече херметично и доста дълго време ще ви изкарват химиите. Така че ако искате тези бутилки, има ги аз пазарувам от Photo-Impex, както и доколкото знам много от българските фотографи, които се занимават с такива ленти, също пазаруват там. Нека сега да минем да ви покажа как да си калибрирате там нещата. Така, това, което правим, вземе една кухненска везна, на нея слагаме, ето да речем тази каничка, която е 50 цента или 50 стинки или колко струва. На нея пише 0,5 литра, т.е. 0,5 литра са 500 мл и са равни на 500 грама. Т.е. слагаме предварително, за да може кантара да вземе и теглото на каничката. Вижте сега какво се получава. 0 грама. Когато махна каничката показва минус 52 грама. Значи каничката е 52 грама. Слагаме се. Тук показва 0. Сега обаче ще трябва лекичко тук ще изсипя, така че ще внимавам. Чакай, ще го направя малко настрани. Ще сипят тези 500 мл вътре в каничката. Така. 500 мл. В момента показва 488 грама.
Това ще рече, малко вода ще добавя, 488 грама, 92, 95, 99, 98, 99. Така, 499 грама. Гледате, когато сипите 500 грама, гледате дали съвпада с чертата. В момента тук е точно на чертата, където показва 0,5 литра. Значи тази каничка е точна, защото много от каничките не са точни. А едни такива 30-40 мл могат да ви изиграят лоша шега, когато промивате. Може да не е достатъчно и част от лентата ви да остане непромита. Така че тази каничка в момента е точна. По този начин трябва да проверите и да си калибрирате някаква каничка. Така, другото нещо, което е, когато ползвате такива неща за химия, сложете им някакъв надпис, че са за промиването на филми, някой след това да не ги използва за хранителни, т.е. за някакви кухненски нужди. Така, връщаме се тук на масичката. Сега, нека да се върнем на Adofix 5.2. Това е третата баня, както ви казах. Там нали не ви казах колко минути трябва да се бърка. Сега, трябва да се бърка 3-4 минути. 3-4 минути е третата баня, като това може да го използвате за доста филми, но по принцип какво се случва? Когато ви измиете един филм с този разтвор, той вътре се пълни с сребро. Може да го използвате, как може да се го проверите дали е още годен за употреба. Взимате, ето тук нали беше скъсана лентата, по принцип взимате тази част, която изрязвате от лентата. Нали има една така половинка част, която стои на лентата тук и вие изрязвате. С тази част вие може да тествате дали това нещо още функционира. Или примерно в случая тук се скъса тази лентичка и може с нея сега да тестваме. Как става това нещо? Потапяте това нещо вътре в разтвора и засичате времето. Так, засичате времето. Това време не трябва да е повече от 2 минути. Мушкате лентата вътре, тя трябва да стане прозрачна тази лента, да стане една така синкава прозрачна. Засичате времето. Ако това време е под 2 минути, значи този разтвор още функционира и може да се използва. Ако мине над 2 минути, значи е време разтвора да бъде сменен. Защото времето за промиване е 3-4 минути. Тоест какво става? Потапяте лентичката, минута и 50 секунди ви дава време, умножавате го по 2 и ако не прехвърлите тези 4 минути, значи разтвора още работи. Тоест разбрахте, когато потопите лентичката, трябва да стане прозрачна в рамките на 2 минути. Така, ако искате сега може да направим с тази лента един тест. Тук ще потопя и ще засечем време. Но на другата камера по-отблизко да се вижда. Готово. Сега отваряме тук тази бутилка и ще мушнем лентичката вътре и ще видим за колко време ще стане прозрачна тази лентичка. Ще използвам тази, която е осветената. Защото тук е по-тясна, нали? Мога да я мушна в тази бутилка. Сега ще изчакам само часовника ми горе да стане колкото трябва. На кръгла минута, за да може да го мушна тук да гледаме. Още няколко секунди. 5, 4, 3, 2, 1, старт. Мушкаме лентичката тук вътре в фиксиращия разтвор. Така, нека да обърне така, малко, за да виждате какво се случва вътре. Да, почна да действа. Колко? 20 секунди до тук. Оп, лентата вече стана прозрачна. 30 секунди. Тоест за 30 секунди, ето 30 секунди, виждате ли? За 30 секунди изкарваме. Чакай само да не капе навънка. Тази лента за 30 секунди, виждате, стана така. Виждате ли, стана прозрачна, тук една синкава така. Както беше тъмна, стана. Не знам точно как ще се вижда, така ще сложа, за да виждате. Виждате ли? Така. Сега обаче ще отида да си измия ръцете. Тази химия не е хубаво да я пипате с ръце. Използвайте ръкавици, нали, като работите с химията. Или по-често си миете ръцете. Тоест веднага пипате нещо и изплаквате се ръцете на мивката. Ето виждате, за 30 секунди стана прозрачна лентата. Лентата, т.е. този разтвор все още важи и може да се използва, защото под 2 минути действа. Така, да продължаваме сега, за да може да махнем тази турба от тук.
Това не ми трябва да сега, той е там за чешмата. Ще го махнем от тук. Тези щипки също те са за банята после, да не пречат тук, ще ги махнем. Така, това са частите, които ще трябва за турбата вътре. Това също вече не трябва, махаме го и него. Тук ще го сложим. Двата филма. Тук да сме рязали ленти. Някакви бакутчета. Да не се полепват после по лентата. Да ги махнем. Така, това са бакутчета тук. Готово. Сега, поразчистих малко. Това, което ще направим сега, да сложим всичко в черната турба. Това, което забравих да ви кажа, че тези неща стават и за 120 мм филм. Тоест е така, отварят се и се защипват, стават по-широки. Може да сложите от тези големите филми, нали, по-широките филми тук. Ето, виждате ли? Колко много по-големи стават. Така че, това става и за други филми. Така, това го махаме също, няма да не трябва сега. Ножичката, вече отрязахме края на лентите. Това, което правим, слагаме всичко в турбата. Тя е с два ципа вътре, за да може да бъде тъмна. Тази кутия, без този капак, този капак не е нужен. Развиваме. Така, кутията слагаме тук. Внимавайте да сложите всичко в вътрешната турба, да не мушнете нещо между двете турби, между вътрешната и външната. Така, лентите вече тук са изкарани. Слагаме едната лента тук, другата. Това няма да ми трябва вътре. Това ще ми трябва вътре. Така. Слагаме го това вътре и тази стойка тук. Така. Ножичката ще я вкарам вътре, за да може, когато навиете лентата, ролката, която остава там, да я отрежете, самата ролка да остане. Затова и ножичката вкарваме. Сега затваряме тук. Започваме, нали? Вече самата работа. Вижте сега колко време ще отнеме горе-долу. Пак ще ви обяснявам някой работа тук, но ще стане доста по-бързо. Така, затваряме този цип, е окей. Затваряме и другия цип. Черната турба, тук без часовници, голи ръце, без нищо да свети вътре, си мушкаме с ръцете вътре. Така. Сега, тези, както казах, тези се отварят отстрани, така че ще ми е доста по-лесно. Взимаме първата първата спирала и започваме да слагаме първата лента. Мушнах лентата, сега ще горе-долу ще ви говоря, за да казвам какво се случва. Мушнах лентата. Издърпваме леко, за да влезе в каналчета. Така, готово. И остава сега да навивам. Така, развивам малко от лентата от ролката и навивам. Дори нека да я отворя цялата. Така, отварям ролката, изкарам цялата лента, за да е свободна и започвам да навивам. Чакай сега тук само да не ми се оплети някъде. Започвам да навивам вътре. Чувате как навивам. Още има. Навивам. Така, ето ролката идва, приближава края на лентата. Така, ролката, която стана на края, сега ще трябва да я отрежем, да я махнем от там. Тя е с тиксо. Така, готово. Стигна края, сега ножичката ми трябва, ето е тук ножичката. Да отрежа, да махна ролката. Чакай сега, че да не се отрежа пръста. Готово. Резнах. Едната ролка я махнахме. Проверяваме тук всичко окей ли? Да. Края на лентата влезна навътре. Добре. С едната лента сме готови. Сега ще е набучена това колче там. Готово. И това колче ще го сложа вътре в кутийката. Сега минаваме на другата лента. Чакай да я намеря къде. Ето е. Другата лента. Отиваме и слагаме на другата ролка. Ролката е лесна, защото от един край е по-широка като платформа, така че с напипване много лесно може да определите
от кой край трябва да вкарате лентата. Ето, вкарах лентата. Леко само да издърпам. Така. Готово. Чакай сега. Още да издърпам лента. Ето и навивам. Навивам. Така, сега ще отворя кутийката. Да изкарам цялата лента. Готово, изкарах цялата лента. И тук ще продължа да навивам сега. Момент само. Готово. Навивам. Още почти накрая. Ролката идва. Така. Да. Почти накрая още няколко пъти. Така. И сега трябва да отрежа ролката тук. Ролката, къде е ножицата? Чакай, че някъде изгубих тук. Ето е ножицата. Нарочно ви говоря да знаете какво се случва вътре в турбата. Ето тук так отрязвам. Отрязвам с ножицата ролката. И донавивам остатъка от лентата, който още мъничко има. Така, готово. И втората лента е навита. И ние я слагам вътре в тази кутийка. Чакай сега така. Само ще. Виждате колко лесно става. Така. Слагам втората лента. Тук имаше една малка щипчица, която слагаше. Тази щипка, в принцип, може и без нея. Тя придържа ролките вътре да не се клатят. Чакай да намериш. Тя са много малка беше сега. Вътре с тази турба някъде загубихме. Това са ролки. Къде? Намериха къде. С нея се защипват тези ролки. Така. Слагам вътре в кутията. След това завивам капака. Така. Ролките са вътре в кутията. Капака е завит. И сега вече можем да отворим черната турба, за да видим какво се е случило. Чакай да видя тук нещо. Да. Така. Ето виждате, по принцип бързо става. Ето е кутията, вътре всичко е затворено, не пропуска светлина, вътре са и двете ролки. Ето ги и тези, които са остатъчните, които ги отрязах, т.е. от самата лента, дето стават малките ролчици. Сега ще изкараме другите части отвътре. Оп, тази ролка да не избега. Ето и външната част на ролката. Ножичката. Другата външна част на ролката. Нещо друго останало да тук. Няма. Аха. Капачета на ролките. Едното капаче, чакай да намеря другото. Много голяма тази турба. Има такива турби, които са по-мънички, има такива, които са по-големи. Ето го другото. Това са от по-големите. Тоест може да използвате някаква по-малка турба. Най-добре става, когато на някаква масичка или на нещо, на някакъв плот, всичко ви е сложено и е пълна тъмнина и вътре действате, защото така в турбата пак е малко неудобно. Така сега като вземем това нещо, като го оставите е тук въгъл, знаете, че там в турбата, като мърдате, то фърчи вътре с тази турба и трябва да го търсите. Но както да, ето ги двете ролки. Така, тук всичко е готово. Това после се мушка тук и се върти тук и се промива. Промивам с въртение, защото начина, който е с джуркане, по някакъв път тук изтърва, падат капки от тия химикали, не е добре. Най-добре е така, когато най-често е така, когато с въртение го правите. Така, до тук видяхте. Готови сме с турбата. Нека да минаваме сега към самото промиване. Първото нещо, което трябва да правим е да разтворим лимонна киселина в необходимото количество вода. Така че сега ще натисна пауза тук и ще отида да напълня в нещо вода. И така, ще изхвърля това, което казах, че е минало 2 седмици. Може и да работи, но ще го изхвърля и тук ще направя нова смес с лимонното. Така че изхвърлям го. Всъщност не знам дали ви казах, но това от жълт цвят се променя цвета, когато се изхъби времето за работа. Така че да ви го кажа, ако съм забравил идея. А сега в боклука. Така, отваряме пакетчета. Какво казахме тук? Тук са трябват ни около 650 грама. Значи слагаме 2 пакетчета. Това ще рече, да, около 2% ще стане. Мога да сложа още малко, но това ще е достатъчно. И без това не е хубаво много кисело.
Ще стане малко под 2%, но няма да издребнявам сега за... Така, и 650 мл вода. Така, през цялото време говорих за 600 мл някъде, но общо взето тук отдолу на канечката са написани милилитрите. То е за 2 филма с 650 мл. 2 филма така за да проявите, вътре са 2 филма в момента са 650 мл. Ако филма е един, са 375 мл, 120 формат е 590 мл. Така че сипах 2 пакетчета, 650 мл вода. Къде отива капачката? Ето е капачката. Затваряме тук. И да, той вече се е разтворил, но все пак ще го разбъркам малко, да се разтвори още по-добре. Сега да разчистя малко тук и започваме. И така, готови сме тук да промиваме. Нека да... Това, което ще направим, къде отиде? Kodak X2. Сега трябва да измерим точната температура на този Kodak. Взимам термометъра. Тук е хубаво, аз ползвам някакви ръкавици, за да може да капне. Виждате, тук съм постелил едно на масата, едно специално гумено такова, което на такива маси, които използвате за други неща, не използвате химията. Ще сложа тези ръкавици гумените, за да може ако текне нещо и разсипя, тук да не тече, за да не ги пипам. Сега отварям. Ето веднага капна тук, понеже е плътно затворено. Сега не знам как ще те премеря, защото малко ще... Момент, няма да стане така. Сега точно догоре напълнено ще трябва няколко капки да отлия, защото не мога да мушна термометъра вътре. Така, трябваше да си взема едно легенче тук до мене да сипвам нещата. Мушкаме термометъра, някъде горе-долу средата на бутилката. Го държим. Той много бързо стават нещата. Някъде около 22 градуса показва. Малко е височко това да ви кажа. Тук е доста топло между другото, заради това е толкова много градуси. Точно 22 градуса. Термометъра, ако го местите от химия в химия, трябва да го измивате всеки път, защото ще развалите химията. Така. Нека да настроим градусите, 22 градуса. Фома PAN 400, Kodak X2, 1+0, т.е. не е разредено. 22 градуса. Първоначално 1 минута джуркане. Показва 5 минути и 30 секунди. Тоест виждате 22 градуса, при 20 градуса 7 минути. Най-добре да го правите при 20 градуса, на случая няма къде да го изстудя, защото из цялата къща е толкова. Трябва да снимам видео тук, така че ще действаме по този начин. Най-лесно е, ако първоначално директно си направите по 650 мл, да ви е готово всичкото. Сега, тук ще използвам къде са 650 мл. Сега ще отмеря 650 мл, така колкото ми е нужно. Когато си настроите това 650 мл, това 650 мл и третата баня 650 мл, единствено сипвате, сипвате, връщате обратно. Тоест много по-лесно е, отколкото на момента да мерите. Отмерил съм 650, слагам го в друга бутилка, готово да е. Сега трябва да изплакна само това за меренето, защото нямам друго. Така, 650 мл. Това, което разрихме, лимонната киселина е 650 мл. И сега остава третото, Адофикса, да го направим на 650 мл. 650 мл. Слагам го тук. Ето ги, трите готови вече, подредени. И така, настроили сме всичко. Приложението е готово. Започваме с Kodak-а. Преди да почнем да го сипваме, стартираме приложението. Вижте сега. Имаме 3 по 650 мл и почваме, вижте за колко време става това нещо. Започваме да сипваме и стартираме приложението. Старт! Така, 650 мл сипане, започваме да въртим 1 минута. Когато въртите тук, вътре това се върти, което е с лентата.
Също има и такива зъбци, с които освен че се върти, се повдига нагоре и надолу, едновременно с въртенето. Така че освен че се върти, нали, се мести и нагоре и надолу. Така. 1 минута, от момента в който почнете да въртите тук ръчката, 1 минута трябва да въртите. 5:30 почнахме да наливаме, 5:15 почнахме да въртим, 4 минути и 15 трябва да спрем да въртим. Първата минута. Така, 30. След още 15 секунди трябва да спрем да въртим. Готово. Сега така 30 секунди ще изчакаме. И така, ми тече тук времето. На вас сега ще го направя на бърз кадър тия 4 минути. Или не, няма, всъщност трябва да ви показвам. На всеки 30 секунди тук, горе-долу, трябва да повъртите малко така. За да може да се обновява. Когато химията направи контакт с лентата, тя започва да работи и на всеки там 30 секунди нещо такова трябва да завъртите, за да може тази химия да се обнови. Тоест трябва химията постоянно да е обновена, да е нова там върху самата лента. Така, цялото нещо ще трае, както казах, че 5 минути колко бяха всъщност. Той тук ми ги броя назад, защото аз забравям. Така, 5, 4, 3, 2, 1. Айде малко да повъртим. Първата 1 минута се върти постоянно, за да може лентата хубаво да се накисне в разтвора, нали? И после просто за да обновите химията. Въртвате по-малко, на всеки 30 секунди въртвате там, за да може, както казах, лентата, когато прави контакт с тази химия и тя почне да работи тази химия върху самата лента, а отстрани остава чиста химия, трябва да завъртите, за да може, как се казва, химията, която е в контакт с лентата, да е прясна. Така да го кажем. Това няма нищо сложно, малко въртване, малко чакане. Това е, в момента сме с Kodak X-Tool. Работим с Kodak X-Tool в момента, който е проявителя. Ето го Kodak X-Tool. Около 1 минута остава, през това време се приготвям. Тази маса малко се клачи, тук да не взема нещо да изсипя. През това време адостопа се приготвям, който е фиксатора, т.е. това е лимонното зато. Това може и да се прави с оцет, но оцета мирише много. Т.е. не знаете, оцетката много мирише в къщи, затова лимонната киселина тя не мирише. Почти сме готови. 39, 38. Така, още 30 на секунди има някъде. Така, разбъркваме за последния път. Така. Сега тази човка я вадим от тук и имаме 16 секунди. Той сега ще даде знак. 10 секунди, 9, 8, 4, 3, 2, 1. Добре. И започваме да изсипваме тук. Така. Хубаво изтръсваме. Готово. Следващото, което трябва да сипим е, както казах, това за около 10 на секунди. То е готово, 650 грама. Наливаме го вътре, за да може да спре банята. Това може да го направите с прясна вода, както ви казах. Просто може да сипите 650 мл вода вътре и да ви сплакнете. Така. Готово. И сега въртим тук за около 10 секунди. 38, 39, 40. Не трябва да стои много, 10 секунди са достатъчни. Въртите там 10 секунди, за да се изплакне хубаво
лентата вътре. Готово. 10 секунди минаха. Махаме го това. Готово. И слагаме, чакай се малко така, да не капи. И това, което слагаме е фиксатора накрая, който, както казах, 3-4 минути вътре, за да може, той трябва да отмие хубаво среброто от ленцата. Видяхте, че парченцето, което мушнахме вътре, му отне 1,30, добре, от 1,30 ще го смятаме, така. Парченцето, което го мушнахме вътре, всъщност му отне много малко време, около 30 секунди, за да просветлее, така че работи доста добре това нещо. 1,50 казах, нали? Минус 1,50 почна. 3-4 минути. Дори 3 минути, май ще го оставим 4. Аз в крайна сметка няма значение. Видяхте, че за 30 секунди измива лентата. Но за да бъдем сигурни на 100%, че е хубаво измита от среброто, ще го оставим 4 минути. Сега, другите кутийки, които трябва да им сложите капака, т.е. при всяко вливане трябва да сложите капака, да го месите вътре, после да махнете капака, постоянно падат капки тук и всякакви неща, така е доста по-чисто. Тези кутийки, които, т.е. тези танкчета, които с въртене се промива. Т.е. колко време отне цялото нещо. Първото нещо 5 минути и половина, 10 секунди за втората баня и 4 минути за следващата, горе-долу около 10 минути. 10 минути отнема цялото нещо. Сега плюс-минус там зависи колко градус е, дали е разредено, го ползвате и така нататък. Така че самото проявяване не отнема много време. Вътре са две ленти. На Йобо има такива големи танкове, дед вътре по 5 ленти може да сложите. Така че, само че са доста по-скъпи, нали? Много по-скъпи. На Йобо нещата са двое някъде 4 минути. Приключваме. Стига толкова сме въртели. Изсипваме тук. Среброто. Измихме среброто. Сега отиваме на мивката да сложим ония маркуч тук. Да измие хубаво ленцата вътре. Ето, виждате. Опа, че капна тук. Виждате, 10 минути. И така. Тук сме вече, ето го маркуча. Това, което е от тия край, се слага на мивката. Чакай първо да пусна леко, защото аз не съм с бойлер, аз съм с газов бойлер. Трябва леко да загрее водата да дойде. Проблема е тук, когато съм с газов бойлер, че мивката трябва да бъде пусната леко, водата не трябва да бъде силна. Така, горе-долу температурата трябва да бъде горе-долу на хладка вода. Както казах, плюс-минус 5 градуса. Затова е така, горе-долу ще проверим колко е в момента. Доста по-топло е, 25 градуса. Малко ще трябва да разхладим още. Така. Слагаме на крайника на мивката. И тук виждате каква строичка прави. Тънка. Мушкаме в бъчвата вътре. В бъчвата. В танка. За промиване. Така. Слагаме, виж, то е стабилно. И сега тук ще се тече вътре и ще си промива. Така, и пускаме таймера, 5 минути трябва да работи там. С прясна вода. Като в момента доста бързо върви тази вода, но особеното е тук при мен, че аз съм с газов бойлер, както казах, и трябва да е малко по-бързо да върви водата, за да може бойлера да подгрява там. Иначе просто спира да подгрява и тук тръгва студена вода. Така, ето виждате, за тези балончета става въпрос, виждате как въздух влиза вътре и така по-добре измива лентата, докато това нещо бълбука 5 минути, вие си измивате шишенцата и другите неща, които сте изцапали, така че имате време да си ги измиете. И така, тук сега, ако има нещо капнало, така ще забършим. Готово, виждате, през това време тук съм си измил тия шишенца, които са празници, изхвърлих екстула, който използвах, изхвърлих и лимонната киселина, защото няма ми трябва, аз скоро няма да променям лента, тя не трае много разредена. Така, адофикса съм си го върнал тук. Сега остава, вече е измита лентата, остава това, което казах,
това, което е като сапун, разреден в дестилирана вода, да го сложим вътре и да накиснем лентите за малко време. Така, тук няма да меря 650 мл, просто ще го напълня догоре така на око. Докато при другите химия е хубаво, нали, да спазвате милилитрите, за да пестите химия. Тук няма значение, това е сапунена вода и е ефтина, така. Пълня, не знам докъде стигна, горе-долу. Тук докато не се покаже на гърлото. Така още малко ще сипя. Дори да е малко повече, в случая няма значение, да. И малко вътре ще разбъркам така. Този агент, който се слага, всъщност това е дестилирана вода вътре с този сапун. Ще направи така, че самите ленти да съхнат по-равномерно и да не остават петна. Това шенце, не знам колко струваше, ето ще ви напиша някъде колко струва. То е 473 мл и се разрежда едно към 200, т.е. има за страшно много време. Така, сега това, което трябва да направим, е да вземем щипките и да отидем в банята. И там ще закачим лентите. Вече тук в сапуна ги поизмихме ги. Че този сапун да го върна обратно в шето. Така. Така, свалям ръкавиците и ще варим да видим какво се е случило с филма. И така, време е да отворим. Чакай да видя тук. Окей. Нека да отворим да видим какво се е получило вътре. Така, махаме тази скоба. Ето е лентата. Добре. Ето тук на тази леко ще изтръскам. Ето така. Изтръскаме от водата и да отворим. Да я видим какво става. Штракаме тук. Вижте. Хората са там, дето съм ги снимал. Това е добра. Така, чакай малко, само ще отваряме. И лентичката. Хоп. Така, сега не знам как ще се вижда, но ще ви покажа на светлината малко сега. Така, ето е лентата. Не знам как за да стана, той ми отчита очите там. И така, ето е лентата. Всичко си е окей. В перфектно здраве. Сега остава да я закача на щипките и да я сложа в банята да съхне. Така, сивата щипка отгоре. Штракваме те да пробие лентата. И другата щипка отдолу. От долния край има доста повече място. Слагаме тежестта, готово. И да заминава към банята. Вътре в душ кабината закачаме едно такова нещо тук и на него се провисвам. Сега ще сложа и другата лента тук и е готово. И след няколко часа се е съхнали и са готови. Много бръмчи вентилатора, но гледайте какво става тук. Съхнат. Ох, на бати. Някакви супер снимки ще стана. Чакай един другото гледа или какво става. Направо са за еталон, вижте какво става. Так. Красота. И така, след като изсъхнат лентите, тук седяха 2-3 часа в банята, тук е топло при мен, има парно вътре, така че доста жега там и бързо съхнат. След като изсъхнаха лентите, ги слагаме в този класьор тук, нарязани и ето тук вътре, пред другите ленти ги складираме. Точно архивираме. А как пълня тези ленти с прясна лента вътре, може да видите в следващото видео тук. То ще бъде пуснато също само за членове на канала. Така че гледайте следващото видео, ще бъде интересно. И така, но виждате как в къщи, ето тук в кухнята на масата, дето се казва, може да си промиете филма. 10 минути отнема, 10 минути отнема самото промиване, после 5 минути там в водата да се измие и след това малко в дестилирана вода с сапун да го измиете около една минута, така че горе-долу там 15-16 минути нещо е такова. Абе да го речем 15 минути. Сега нещо не ми беше готово тук, говорих за много работи, всичко беше разфърляно, но по принцип какво ви трябва? Трябва ви 3 канчета с по 650 мл течност вътре, танкчето тук и една черна труба. И общо взето много по-бързо става и всичко.
Всъщност и черната турба отнема малко време. Там 4-5 минути докато сложите лента, 20 минути. За две ленти 20 минути. Разбира се, има такива големи танкове, които вътре могат да сложат по 5-6 ленти и нагоре, но те са вече много скъпи и те са за професионална работа. Ако мислите да надграждате, най-добре е да си вземете йобо. Там не се върти ръчно, там трябва да клатите този контейнер вътре. Не знам дали е по-добре, аз предпочитам да въртя. Разбира се, професионалисти тук в Германия работят с йобо, така че там има професионална серия, като си купите един танк, после може да надграждате, има допълнително, което може да го увеличавате, този танк да стане за повече ленти. Изобщо там е цяла система. Както казах, аз първоначално бях тръгнал с йобо, но когато дойде, те не такива тънки, пластмаса стана така тъничка. Аз викам, това да го тръснеш така, да го изтръскаш някъде, пак ще го щупиш, нали? Нали ви казвам, падна от масата, тук няма и 70 см, долу пода не е твърд винил тук, падна и веднага се щупи. И така че не знам, тези ми струват по-добре, а пето за новобранци са много по-лесни, така че ако ще промивате така по една-две ленти, А5 са идеални. Отдолу за всичко тук, което показвам, отдолу ще сложа някакви линкове или някаква информация. Там не знам дали ще намеря за всичко линкове, но отдолу под видеото ще има цялата тази информация, която ви интересува. Може да отидете да разгледате параметри. Не е задължително там, където ви давам линкове, не е задължително да купувате оттам. Просто следствие може да отворите и просто да видите като информация, като данни, като такова, какво има по тези сайтове. А вие си купете откъдето си искате. Най-вероятно повечето хора от България ще го гледат това нещо, така че в България отивате в фото, което се занимава с такава химия и там дори могат да ви помогнат и да ви обяснят още неща. Като цяло тази тема с промиването на ленти на черно-бели, на цветни е доста обширна. Примерно на черно-белите ленти. Има толкова много проявители, модели, фиксатори, там и всякакви неща. Тоест също и много черно-бели ленти има. Тоест, ако вземете една лента с този проявител, се получава един резултат, с друг проявител се получава друг резултат. Ако смените лентата със същите проявители, се получава съвсем друг резултат. Така че с кой проявител вие ще правите това нещо, кой проявител ще използвате, за коя лента се решавате вие. Аз използвам този X-Tool за EOFort, ползвам за тази лента, но най-много снимам на тази, беше Pan 400, какво беше там, че забрах името. Защото я купувам на метър, т.е. взимам цяла голяма ролка и сам си навивам тук лентите. Както казах, това ще го видите в следващото видео, но ми идва много ефтино черно-бялата лента, почти на по-малко от половината от цената ми идва черно-бялата лента. За това информация в следващото видео. Така че за мен това работи добре. И също така е издържливо във времето, когато се затвори плътно, няма въздух вътре, както казах, половин година издържа. Горе-долу го смятах, по 2 ленти всеки месец да промивам черно-бели, ми е идеално, за половин година ме стига. Темата е огромна за черно-белите ленти, има там всякакви химикали, които сами да си ги смесвате, да си дозирате, да правите. Изобщо много е голяма темата. Това, което може да направите е X-Tool ефтин, там 13-14 евро са тия пакети, половин година ви стига. Взимате си едно X-Tool, взимате си един фиксатор, взимате си там един сапун за малко пари, нали, и си правите за половин година напред да имате да промивате и да снимате. За цветното ще направя друго видео, там е малко по-сложно, там трябва да са топли температури, работи, така че по-нататък ще направя и един процес C41, примерно как се прави и как работи това цялото нещо. Това е всичко. Не знам, нещо може със сигурност нещо забравям. Както казах, темата е огромна. 100% забравям. Пишете отдолу въпроси, пишете коментари, ако ви интересува нещо, ако мога да ви помогна. Другите, които имат опит, хората, които имат опит и които гледат това видео, нека да пишат отдолу. Може и те да знаят някои неща. Тоест, всеки има различен опит, всеки може по различен начин да даде някаква идея. Така че пишете отдолу коментари, за да могат тези, които гледат видеото, и те да научат нещо. По принцип, какво може да направя? Може да направя видеото късо, да се приготвя тук нещата за промиване, набързо да ви покажа как се промиват нещата, да стане видеото късичко, но иска да ви обясня много неща покрай това промиване, за да ви стане ясно. Затова това видео ще го пусна дълго, с обяснения, с всичко вътре и най-вероятно ще взема кадри от това видео и ще направя самия процес за промиването,
в едно късо видео, което ще го пусна отделно от това видео. Тоест кадрите ще са същите, същото, което го правих тук, но ще бъдат отрязани моменти без големите обяснения, за да може вие, когато промивате, да се пуснете късото видео и се забравили, просто да видите кое как става и за колко време и как стават нещата. Да си припомните. Така че най-вероятно ще направя от това видео ще направя още едно късо, което ще бъде бързо и ще бъде просто е така, когато промивате, да си припомняте. Примерно тръгнали сте да промивате днеска ленти и това как беше, това как беше, може да спуснете късото видео, да не гледате това дългото с всичките обяснения, да спуснете късото и набързо да си промиете нещата. Така че мисля нещо такова да направя. Това е всичко за сега от мене. Приключваме тук. Абонирайте се за канала. Най-вече станете член, защото там ще са интересните видеа. Станете член на канала. И чао ти за сега и лека вечер.